И днес ще ви представя най-накрая моето ново видео, което толкова време чакахте, защото аз бях на море, почивах си, нямаше как да направя видеото и също трябваше да ги изпробвам преди да правя видео и няма как да ви предоставям недостоверна информация. Oh no! Oh no! Така че, нека започваме. Ето ги и тях. Те са особено добри, не знам, на мен ми харесват. Особено добре ми се захваща за подметката на самата обувка и успява да се зафане и да не мога да се лъзгат краката ми в самата обувка. И аз така успявам да тичам по-добре, това, да правя рязки завои и това е за чорапите. Не знам, те не са на много лоша цена, защото аз взех не от Тему, обаче са такива. Чакайте само да ви покажа. Опа. И добре, това ще е за днешния клип и ще се видим по-късно, като правя ревю на... Ще видите. Айде, чао!